Маргиналия е уникална платформа, чиято мисия е да отразява проблемите на слабите и беззащитните, често невидими за масовите медии в България. Създадохме тази платформа като група журналисти и университетски преподаватели. Устойчивостта на екипа ни е резултат от убеждението, че само правата на човека са решението. Маргиналия съществува благодарение на интелектуалния труд на нашите автори от цял свят и на даренията на читателите ни. Посетете сайта и дарете, за да станете част от мисията на Маргиналия. Маргиналия – правата на човека са решението.